Оказва се, че на фронтлайна в mm -hmm. борбата, нали, последният бастион на тъмнината, mm -hmm. ако можем така да го наречем, нали, колкото и това да създава негативни канотации mm -hmm. за, за злото и така нататък, да та последният бастион на тъмнината може би ще се окаже Нова Зеландия. Mm -hmm. И Нова Зеландия си е поставила сега за цел да се превърне в първата истинска тъмна нация. Какво означава това? Значи, първо. Uh, 80% от планетата, 80%, нека го повторим още веднъж, 80% от планетата вече е повлияна от светлинно замърсяване. Е, това как е възможно? Това е 80% от сушата. Точно така. Добре, okay. окей. От... Защото не си представих да, океан от сушата, да свети. От сушата, нали? от сушата okay, да. Okay, да. Правилно, много добре го посочи mm -hmm. този. Но, но това отново е ужасяващо. Mm -hmm. Ужасяващо много. Буквално няма вече, мрака той няма къде да се скрие. Да. И съответно, това се, че повлиява, както споменахме вече, множество различни животни, на които просто режима, начинът им на живот е свързан пряко с тези циркулации на, на тъмени света светъл цикъл. И ние сме от тези животни. Ние също сме от тези животни, често го забравяме сега. Нова Зеландия иска да бъде сертифициране като първата тъмна държава от забележи, много интересна организация, ще я прочита. Международната асоциация на тъмните небеса. IDSA. IDSA. В тяхната си... радикална форма искат да изгасят звездите. Те са си поставили за цел точно това да хвърлят повече информация за ефектите от светлинното замърсяване, както и за възможностите то да бъде ограничено и намалено, и ние да се научим да живеем в а, едни по-приятелски отношения с мрака, от който изглежда дори ние имаме нужда. А сега инициативата, всъщност за която а, ще ви разкажа, е водена от местните маори, не е изненадващо коренното население на Нова Зеландия, а, които а, са подели една разъснителна кампания за екологичната и културна роля на запазването на тъмнината. Конкретно маорите използват така наречената мараматака, или това е техният лунен календар, за да а, избират правилния момент да засеят и да приберат ръка. Кога да ходят на лов, кога да ходят на риболов, т.е. за тях мрака е, е доста важен, способността им те да виждат небесните тела ноще. Mm -hmm. а, като а, техните предшественици са плавали в тихи океан, използвайки само звездите за навигация. По време, в което е нямало компаси, нямало е секстанти, те са използвали единствено и само за ориентация и за навигация, само звездите. И оказва се, че една местна маорка а, дори е направила своята курсова работа по традиционна навигация. Има такава специалност явно в няколко от университетите nice. и там. И а, като тя е направила курсовата си работа, като изследвала по какви начини... Нейните предшественици са се ориентирали И дори е направила Собствена симулация Като сама е преплавала С традиционно къно от Хавай До островите Кук Което е 2700 морски мили Така че Някои хора правят доста жертви Когато се опитват да когато навлязат в кампания режим. Да. Очевидно, тази жена е един от тези истински куръжливи хора. Но, освен за насекомите, тъмнината е важна и за нощните мигриращи птици и по принцип за мигриращите птици, които голяма част от тях продължават да летят и нощем, когато са в режим на миграция. А Промяната. В естествената осветеност, съответно, е важен индикатор за естествените процеси в природата. Както вече казахме, животните много разчитат на тези цикли и дори. За някои растения е важен ъгъла под който пада светлината, за mm. да се знае точно кога е на път да настъпи пролета, за да не се излъже някое растение, да пусне пъпки, и след това някакъв студ а, го попари и да съответно да намали неговата. Както се случва сега в градината. Както виждам. се случва в градината. За съжаление, mm -mm. светлиното замърсяване идва от всякъде и със сигурност обърква mm -mm. не само животни, ами и растения. И а, сега като Конкретната, конкретната, кампания на Маорите засяга един техен национален парк, който се нарича Аораки, се намира в а, долината Макензи и той е с а, площ 4400 квадратни километра, като той е Поредното, а, поредният обект, който е сертифициран от тази организация, IDSA, Организацията за поддържане на марка. Нали, колкото mm. и супер злодейска да звучи тази цивилиз... а, организация, тя всъщност има доста, а, доста добри цели. А, като а, той е обявен като резерват на тъмното небе, един от само 20-те такива резервати в света. Това са резервати, където вие може да отидете и да наблюдавате звездите, както никога до сега. Оказва се, че не само този резерват обаче е засегнат от тази мода за а, запазване на мрака и намаляване на светлинното замърсяване в Нова Зеландия. Оказва се, че 74% от нощното небе в северният а, остров на Нова Зеландия и 93% от южният остров вече се смятат за тъмни зони с много леко замърсяване само на нивото на хоризонта. Хм. Като а, това дава сериозни а, индикации, и съответно властите в Нова Зеландия демонстрират а, тяхната амбиция да станат втората тъмна държава след Ниуе. Ниуе? Да, Що която това? Нил е, е първата дър... държава, която бе обявена за такава тъмна държава хм. от въпросната организация. Нио е, е, спечели тази е, титла през 2020 година. Като Нил е всъщност е много малка островна държава на Сред Тихия океан, така че на тях със сигурност им е по-лесно mm. от държава като Нова Зеландия. Но искрено се надявам, да последват примера и много други държави и всъщност този последен бастион на мрака да постепенно да започне да се разширява. Mm. А, оказва се, че а, постигането на на, на пълния статус на тъмна държава ще отнеме поне 3 години, според властите им, но те вече предприемат различни мерки. Нужна е разяснителна кампания, поставяне на датчици на различни места за осветление, намаляване, препланиране на цялостното осветление в различни големи градове, особено. Но според Нова Зеландия това ще доведе не само за подобряване на условията на живот за различни организми на тяхна територия, но ще доведе и до бум на един особен туризъм – астротуризма. Mm. Но астротуризма е нещо, което не само астрономи, които искат да заснемат галактики и звезди практикуват. Оказва се, че гледането на звезди е един от най-старите обичаи сред всички култури на планетата се среща. Това ти да седнеш с близък човек, приятел или дори с абсолютно непознат и взирайки се в звездите, вие да продължите да си говорите за някакви да. много интересни неща. обикновено в такава атмосфера разговорите завиват в посока, която е много различна mm. от тази, която сме свикнали в скучното ни ежедневие в града, където и дори обикновените хора, може да не се струват, които mm. ни се струват скучни, може поставени в тази а, обстановка да... Да. Ни провокират за едни да е такива по-сериозни <към> и вдъхновени, дори не чак толкова философски разговори, и може да ни помогнат ние да разпознаем своята идентичност на хора сред тази безбрежна селена. <към> да, да осъзнаем колко сме малки, колко малко значение имаме, и въпреки това, че този малък свят, който имаме тук, ясно зависи от нашите действия <към> в момента. И ние трябва да подходим отговорно. Алелуя, Нико. За да видите повече от този епизод, кликнете на видеото под мен. Ако искате да ни подкрепите, натиснете subscribe или бутона Patreon, а за да не изпускате всеки нов епизод, натиснете на камбанката. Аз бях Петко Желязов, с мен беше Никола Кереков. Благодарности на целият екип на подкаста, нашият режисьор и оператор Георги Батилов и нашият аудиоинженер Явор Пачовски. До следващия път.